случващо се в най-обичания български клуб Левски. Там пък още повече. Футбол да доведе до там да... Знаем какво се случи преди 4 години с ЦСКА. Сега Левски бяха на път, айде. Акциите вече са в нас, че се радва, има някаква надежда. За съжаление, от моя гледна точка, това са неща, за които аз нямам никакъв поглед. Нали? Може би много хора нямат поглед, защото аз слушам изказвания на кой ли не. Но се съмнявам, че и те знаят. Вероятно много фактори, които... Това се смесват политика, бизнес и спорт. Да, аз... Ако става въпрос за спорт по техническата част на нещата... Как за спорт по техническата част на нещата в Левски? Да кажа... Те минаха през много катарзиси. Преди много. Да, и смениха доста треньори и така нататък. В момента се вижда Хъпчев твърде изключително много усилия, опитва да сформира един способен състав. Най-важното е да намери сега и стила на отбора, който да се хареса на и да изгради този стил, който се хареса на публика, на всички. Предполагам и убеден съм, че той ще го направи.